Здравейте, аз съм Винисиус и днес ще говорим за предложения и идеи, които имам, примерно за FIFA-та. Кое смятам, че може би това ще подобри quality контента, quality experience в самата игра. Късно вече за тази част, надявам се за новата, да има нещо от това. По-късно ще напиша като тикет на EA за предложението си, съответно и на английски, право на български, тъй като искам да чуя вашето мнение на българското комьюнити, по-специално за групата FIFA България и какви ви имате предложения, които може да включим към този мой списък и съответно евентуално някой от екипа ни EA да реши да каже, бе, може да използваме нещо от това или да вземем като цялата идея за дадено предложение, може би пък нищо. Та направо да започвам. Отбелязал съм си 7 неща, за които искам да поговоря. Надявам се да не стане много дълго видеото. Ще се радвам да чуя по-точно да напишете в коментарите вашето мнение, какви неща искате да се променят в играта. Като, нали, изключвам съответно сървърите, защото сървърите са си ясни. Там, колкото и да го казваме, това си вече си въпрос на EA. Виждаме, че работят уж по въпроса. Какво ще стане, ще видим по-нататък. Та първото нещо, което искам, нали, да обърна сериозно внимание, което за мен е изключително малумно, е когато искаме да търсиме даден играч и по-точно да кажем версията му. Давам ви пример с... кой да бъде? Мбапе, да кажем. Знаеме, че това момче има супер много карти. Тимо да е, тимо да си за на футмаси, груп стейджове, информи и така нататък. Само, че тук имаме да търсим всякакъв вид бронз, силвър, голд и спешъл. Нямаме филтър, който да търса изключително и специално да кажем фут, бърде и Мбапе на дадена цена или дадения информ. Примерно той има да кажем 90, 91, 92, 93, ако не се лъжа, нали. Да кажем има 2 или 3 или дори 4 информа. Има още няколко спешъл карти, които да кажем са колкото информите. Някои от информите като... за мен това е неприемливо за игра в времето, което живеем. Може би е направено нарочно, но се съмнявам да е направено нарочно. За мен това е пропуск, който е хубаво да бъде изчистен. Защото когато аз искам да си търся картичка, искам да си търся дадената картичка. Защото понякога в бързината да, и може да се случи да си вземем друга версия. Както е, когато имат gold версии, знаем, че има зимен апгрейд на някои карти. Да кажа, някои карти стават от 8.5, може да станат 8.9 или от 8.5 да станат просто 8.6. И понякога път цената е най-същи, хората се заблуждават и си го взимат. Аз съм го правил, много други хора са го правили. За мен е, мисля, че и за всички и вас ще е много по-приятно, ще е много по-приятно, ако може да си търсите дадения футболист по дадената му спешъл картичка. Това ще е изключително улеснение за хората, които искат просто да търсят. Да, може би за снайпване, дай Боже, нали, някой ще бъде облагодетелствани. Аз съм фен на снайпването, просто защото не го мога, нямам и достатъчно, как да кажа, добър интернет за това нещо. И най-вече нервите. Та, това е първото предложение, EA да направят категория, когато искаш да си търсиш нещо, да може да си го търсиш перфектно. А не да си пусна спешъл карчки да им излезе на 20 вида Mbappé. Да, вярно по цената ще се ориентираме, но може има хора, които се лъжат и си пускат дадената карчка на доста по-ниска цена и тогава е възможен снайпинга. Това е едната ни причина, която може би някой няма да го одобри, защото се снайпва. Другата е, защото много по-лесно някой ще си вземе картичката. И ще няма да... Как да кажа, като знае цената, няма да се излъжи, ще си чака удобен момент да си го вземе на по-ниско, но това винаги го има така или иначе и сега го има. Просто мисля, че ще си спестива много повече време в търсене на дадени картички и когато искаш дадена картичка, даваш си информи да си търсиш, искам си да си търси информ, давам си цената и не ми излиза други спешъл картички, да кажем 8-4. Ако може и по рейтинг да се търси, мисля, че ще бъде още по-хубаво, но това вече е прекалено много, което искам. Така, това е първото нещо и след малко се връщаме с второто.
Второто им предложение е, както виждате, имаме Champion Channel, където може да гледаме реплеите на най-добрите. В случая, ето виждате, тук ми дава проблем, че няма да стане да ме допусна, но каква ми е идеята? Знаете, че когато влезем тук да гледате реплеите, на всеки един от 100-100 играчите може да видите всеки един противник в даден момент, в който той е играл, колко победи е бил и съответно кой ранг е завършил в уикенд лигата. Знам, че това е прекалено голяма дата, нали, като дата имам предвид информация, която сървъра може да поеме за всеки един играч в света. В смисъл, ние го играем милиони. Това е изключително голямо товарване, най-вероятно ще се получи. Но, мисля, че може да се направи, ако хората си го направят като, да кажем, като отметка, и това да е валидно след изиграване на всички 30 мача или там колкото мач си играл, да се състави в, да кажем, в период на 1-2 дни и да кажем понеделник, вторник или сряда или с отварянето на играите, да имаме възможност за няколко часа да видим не реплеите, а просто опонент, срещу който сме играли. Значи, примерно аз играя срещу, да кажем, приятел Атанас, даже има и Рима. Просто срещам се в уикенд лигата случайно и аз мога да видя, срещнал съм Атанас, когато съм бил 5-0, той е бил, да кажем, 9-2, или аз съм бил 9-2, няма значение. Той е бил, да кажем, Силвър 1, аз съм, тъкмо съм се бил ранкнал, нали, бронз там, какво беше, след първите си 5 матчмейкинг матча, което е, да не го коментирам, ще го коментирам по-нататък. И мога да видя в какъв период, във времето, когато съм играл уикенд лигата, аз съм срещнал даден играч. И искам да видя, да разбера какъв ранг той е завършил в крайна сметка. Колко мача примерно съм останали и колко мача е изиграл. Като това е за период примерно от няколко часа, да кажем от четвъртък до петък или до събота, до започване на следващата уикенд лига или за няколко дни. За да не се натоварва все пак излишно от сървърите на EA. Това може да се направи дори да е на сайт, в смисъл в сайта на EA. Или в отделен сайт, който да е Food Champions кръстен, или де да знам как. Но мисля, че това е една добра идея, тъй като това ще даде на всички играчи една съпоставеност да видят все пак матчмейкинга, срещу какви играчи ги пуска, срещу какви играчи или опоненти ще играят. Ще играете, по-точно. За мен е важно, тъй като искам да видя, защото ми се е случило уикенд лига един супер тежки и да срещна 5-6, дори 7 Food Verified Champion, а дори да не съм още Gold 1, което е, не знам, може би лош късмет да го кажа, но мисля, че би отговорил на доста въпроси и когато си кажеш, аз имах ебат и гадната уикенд лига, направо ме размазаха и като си виж опоненти, които са един или два ранга над тебе, да си кажеш, абе, извадил съм късмет, че все пак съм успял да направя тия победи. Или когато пък да правиш много победи, кажеш, направо ги спуках, да ти е пуснал, примерно да кажем, Силър играч, Силър 2 или Силър 3 играч. И ти да си направил, да кажем, 20 победи, обаче повече от половината ти играчи са били 2 или 3 дивизии по-точно рангове, под възможностите ти на теб самия. Това мисля, че ще даде някакъв отговор, кога, да кажем, малко матчмейкинга помага и кога матчмейкинга те реже, защото много хора рейдж куитват, изтрият си отбори, продават си играчи. Но когато видя също точно какъв опонент те са играли, мисля, че те ще могат да разберат, че това ниво, което те поддържат, е точно това и че играта не ни лъжи. Не знам какво смятате за това, надявам се да споделите под коментарите и след малко се връщам към третото ми предложение. Следващото ми предложение е относно наградите в уикенд лигата, което е на две части, фактически ще бъде трето и четвърто предложение. Както виждаме, във всеки определен ранг, дали си Gold, Silver, Bronze или това, имаш някакви пакети. Да кажем, в случай, че съм отворил ранг 76 до 100. Имате два джамбо пакета, два ultimate, един ultimate серия, примерно в случая, и 4 special пика. В това няма нищо лошо, но аз бих добавил следното. Тъй като има доста хора, които не умеят да трейдват, и да, все пак уикенд лигата не е за всеки, това е за доста по-стабилните играчи, които все пак изкарват някакъв профит. Но имаме един период, в който, да кажем, трябва да ползваме фитнес. По-слабите играчи, които са между Gold 3 и надолу вече, парите, които инвестират в фитнеси, тъй като почти всички мисля, че знае, най-хубаво да играем на фул фитнес всеки един матч. Да, склад фитнес по някакъв път тести, но имало е години, когато е бил доста скъп, или периоди месеци, когато е бил доста скъп. И по някакъв път, за да
изиграеш 30 мача, а склад фитнесът ти е примерно 1500, ти даваш 45 000 коинс за фитнес. От пакетите може да не извадиш нищо. И аз предлагам да се добави според даден ранг допълнителен пакет с консумативи, в който да има включен шансът да се паднат задължително поне 5 склад фитнеса, за да има и, примерно, да кажем, шанс за хемистри, стайлове, нещо като то, нещо този род, които да бъдат untradable, да не са tradable, тъй като все пак някои от играчите могат да си ги продадат, но да са untradable, за да може все пак да компенсират поне малко, защото знаем, че не всеки има възможност да си изиграе всеки път цялата уикенд лига или не е достатъчно добър, за да вземе големи рангове, за да си покрие парите, които е вложил. Да, естествено, има много други начини, с които да се добавя коинс и така нататък, но мисля, че това е един допълнителен стимул, за да караш по-слабите играчи да играят. Също така, минавам към втория, към четвърта точка направо, което пак е свързано с Weekend League наградите. Би било готино, ако получаваме в някои от пакетите, нали, за големите рангове, говорим, гарантиран дроп, да кажем, на играч, който е 8-5 или 8-6 от самия пакет. Защото отваряте, примерно, Jumbo Rare Player Pack или Ultimate Pack и вътре има картичка 8-3. Извинявам се, ама това е смешно. Има хора, които влизат в топ 100 всяка седмица и понякога път, като си отворят наградите и си ги стрим, нали? И аз гледам някакви ужаси, които аз като Gold 1 играч, или като Gold 2 играч, или като Gold 3 играч, или някой силър едно играч, отваря карачка за 5 милиона. Да, това е шанса, но все пак ти си топ 100 играч, ти си елитен играч. Заслужаваш да получиш нещо гарантирано, което ще бъде топ. Или поне ще бъде голям ранг, който да ти помогне или да го проведеш, да изкараш някакъв конс, или да го набиеш в някаква SBC, за да си направиш дадена карачка. И продължавам към другото. Знаем, че преди години имаше месечен пик на базата на общия брой победи, но пък сега го имаме като червен пик всяка седмица. Мисля, че два или три пъти срещнахме нещо подобно, което ти дава допълнителен пик от всички Team of the Week или Team of the Week Moments на картичките. На 10 победи, на 18 и на 24, ако не се лъжа, който ти даваше, да кажем, на 10 каквото ти се падне, нали? Може да е 7-6 картичка, може да е 98 картичка. На 18 мисля, че беше 8-6+, а вече на 24 8-8+ картичка. Това мисля, че може да се направи според месечните победи, които се покрият, да ти дадат и един месечен пик такъв за всички до момента картички, да имаш някакъв допълнителен шанс за награда, като това ще е един допълнителен стимул. Това е лично мое мнение и бих се радвал, ако го има. Съответно да си имаме пик, което по този начин все пак малко по ще се чувстваме, как да кажа, отговорни, когато си играем Weekend League-та. Да, по-задължаващо може би ще стане за някои хора, но все пак това е един пик, който може не ти да не пак нищо. Така че някои хора ще си кажат, аз този път ще му направя 14 победи и ще си оставя матч. Както и аз съм го направил, примерно тази седмица имах още няколко матча, подарих няколко и си оставих, тъй като бях разочарован от мен самия като геймплей игра и съответно други неща, за които не искам да говоря. Така че мисля, че това е едно интересно предложение, ще очаквам отново коментари и продължава към пета точка. Следващото ми предложение е свързано с излизането от мачовете. Много пъти в Rivals ми се е случило, когато някой си прави субдилса, да иска да се дерангне или от дивизията, да падне в долните. Това означава да паднеш в долните дивизии и си направиш набързо победите лесно, което аз също съм го правил. Но за разлика от повечето хора, аз си вкарам автогол, излизам и давам победата. Да, по този начин може да помогнеш на някой друг, който си прави айкън слопа. Да, защото при 0 на 0 на него си му дава загуба, обаче на вас не ви отчита матча. Много пъти ми се случва, примерно в Weekend League-та, някой да ме изравни, да ми шишка, да натисне пауза, да излезе, да ми напише, ти няма да вземеш победата, ти може да си по-добър от мен, но няма да вземеш победата. Или директно почва матча, прави си ново сглича, или изобщо излиза, казва, аз то няма как го бия, направо излизам, поне няма да вземе той победата и ще му е гадно. И съответно наистина ти става гадно, защото следващия опонент направо те размаза. Значи в 80% от случаите, когато някой така ми е излезнал,
нали, дават и стадиона, влизате там, здрависате се, тъмно да бият център, той излиза, следващия опонент на проба ме разчеква, независимо какъв рекорд са. Не знам, това е нещо като матчмейкинг наказание ли ми се получава, все едно съм го накарал да излезе, защото съм го накарал да рече куитне. Но както и да, нали, това са подробности. Та това ми е като идея да може да се направи. И тея матчове under review, дето ги изписва, е хубаво, поне един път в седмицата, ако някой човек имал през седмицата матч under review, да получи съобщение, но се каже, е, този матч, този матч, вие получавате победата, защото наистина еди кой си. Вие сте водил, защото ми се е случило, независимо какъв е резултата, да ми изпише under review. Това е изключително неприятно, защото вие си губите времето. Особено когато е уикенд лига. Това са 30 мача, петък, събота и неделя, нали? Може да си разделите по 10, но не всеки човек разполага с необходимото време. А е, когато играете супер и няколко мача ви се получи така, вие се демотивирате и започвате да губите. Или спирате да играете и после нямате време. За мен не е честно да ми спише under review или някой да ми излезне при 0-0 и да ми анулира матча. Това е неприемливо, защото ние си губим времето и играем. Ние не излизаме, ние не се отказваме от матча. Някой ни отказва от матча и го канцелира, нали? Отказва го. Това не е приемливо. Не знам вие какво мислите, отново може да напишете под коментарите, ще се радвам да го коментираме и да дадете още предложения, за това продължавам към следващата точка. А следващото ми предложение относно SBC-тата. Знаем, че тази година нямаме SBC-та за икони или за гарантията за дадена икона. Примерно както сега имаме SBC-то, което съм отворил за Азар. Преди имахме, нали, Елзебио, Кроев, Хули, каквото искаш. Верно, че искаха майка си и баща си. Но и паковете, които даваха, бяха супер. Тази година обаче най-голямото ми разочарование е точно това. Окей, нямаме такива, но пускате играчи като примерно Ден Азар, плеер моментса, пускате някакви изисквания, които да кажем са доста стабилни. 289-ки, 8-8, тук имам 8-7, 8-6, 8-7 пак. Нали, скъпо SBC и карта е супер, окей, нали, това няма лошо, това е стил за една икона си правим. Нали, без да слагаме допълнителна икона. Обаче, какво става? Забележете. Тъпак. Пак, който е окей. Сериозно. Untradable. Не стига, че пака не е нищо особено. Нали, не е някакъв гениален, невероятен, супер пак, който е за възнаграждение. Ще се пак правим SBC 8-8. На всичкото отгоре Untradable. Untradable. Правим Gold Players пак. Окей, тук съгласен. Rare Player пак. Окей, готин. Обаче untradable за 8-9. И тук имаме Rare Mega Pack за 8-9, който е untradable. До сега в нито едно от SBC-та аз съм видял да имаме Jumbo или Ultimate Pack за нещо, примерно, което иска 89 или 90, да кажем. Значи Меси, който излише 2 милиона или нещо, два пъти, който излише Man of the Month, повече от половината му бяха untradable. Или ако не са untradable, това са най-тъпите пакове, които могат ти дадат. Нямам нищо против EA, че се опита нещо по-различно, но по дяволите, ние влагаме супер много играчи и коинс в такива SBC-та. Миналата година нямаше такива untradable неща, поне не си спомням. Или ако имало е бил прямо един пак от цяло SBC, да не кажа, че нямаше, почти съм сигурен, че нямаше. За мен това е неприемливо, защото ти влагаш и искаш да изкараш нещо. Защо не по този начин, като са untradable, дори да се пада нещо хубаво, ти не можеш да го продадеш, да ми говорим за high-rated картичка, която примерно струва 30-40-50 хиляди и в крайна сметка, като продадеш 4-5, от 1,5 милиона SBC-то ти стъпи 1 милион. Да, имаме доста карти в момента и ни се пада, но не забравяйте, че и дропа не е като миналогодишния. Поне това е моето мнение. Изкарам доста по-малко high-rated картички и някакси, дори да ги събирам, тези SBC-та не са някакси приемливи. За мен това трябва да са tradable, да не са untradable. Паковете дори да си останат тъпи, защото половината пакове, които ги дава тази година, миналата година поне даваха хуи пакове, а изискванията на някои моменти, за SBC-та са доста по-скъпи, което мен лично не ми хареса. Не знам вашето мнение, пак го казвам, отдолу под коментарите може да напишете. И затова предлагам
EA да се получат и това за мен е неуспешен опит. Тези NFT трябва да са tradable и да са малко по... с малко по-голяма награда и възвръщаемост. Поне да са tradable. Може би това да е възвръщаемостта, да са tradable. Иначе и имам чуш, че за SBC-та, за паковете от сезоните, които ти дава, за промо паковете, за паковете от наградите, дроп рейта е някакси по-различен. Просто се чувства, изключително много се чувства дроп рейта. Но не искам, нали, да влизам, защото това са някакви конспирации или мои си теории. Така че това от мен е по тази точка и след малко почваме последната седма точка, защото и ви остава много дълго. Имам последно предложение, относно е за сезоните, за Milestones евентите, където ти дават все пак ти дават някакви пакети. Примерно в Milestones знаем, че на 200, на 300 победи в Rivals, Weekend League, в Squad Battles получаваш, нали, последните два пакета Jumbo и Ultimate. Проблема е, че те са си така един сън трейдъл, както и тук в сезоните, всичките тези пакети, които... Секунда, само че го обърках. Всички тези пакети, които получаваме, те са трейдъл. И това няма нищо лошо. Окей, все пак са безплатни пакети, начин да минат все пак някакви играчи. Но да кажем в Milestones, когато вземеш Jumbo или Ultimate пак, мисля, че е редно поне един от тези играчи да има шанс да е минимум 8-5 или 8 или дори 8-7+. Мисля, че това е така е редно, защото по този начин може да подпомогнем развитието на даден отбор. Защото не всички играчи, пак казвам, имам масата от кежуал играчи, може би 90 и няколко процента. Както във всяка една игра, тези, които са над кежуал ниво и професионалните играчи са изключително малък процент. Те така или иначе ще се оправят. Така или иначе, примерно, ще вложат пари или ще изкарат достатъчно добри награди, или ще им върже, или просто така или иначе ще си правят победите. Но кежуал играчите искат да се забавляват. Не можеш да дадеш, примерно, да фарми някой, да каже цяла година, човек най-накрая юни месец или юли или август свърши играта, аз най-накрая направих 300 победи в уикенд лигата. Получавам си ултимейт пака. И о боже! О боже, Линделев 8-1. Линделев 8-1. И ти си играл 300 победи, изкефил си се. И Саш отвори ултимейт, ще ги размажа. Да, няма проблеми. Какво толкова? За мен може да се коригират точно тези пакове, които да са наистина да си заслужава блъскането за 300 победи, да кажем. Защото някои хора не играят Weekend League. Или просто влизат, прибиват ги, приключват, или не желаят да играят Weekend League. Това е един добър бонус и стимул за всички нас. За casual играчи, за малко над casual играчите, за професионалните играчи, за всички. Това е win-win за мен. Тъй като е untradable, ти не можеш да направиш профил. Оф, профил, айде. Профит ти можеш да направиш някакво SBC по-лесно или да си апгрейднеш отбор даден стадий на играта. Това беше от мене, хора. Надявам се да ви е харесало видеото и ще чакам обратна връзка. До нови срещи!